Veramente cura, nesse game I'm going out to market subway. Doors are closing. Que tu viste em grande o telefone se chuta o modo? И наш гост е България Транспорт или както го знаят хората като Транспорт Геймър Юти. Да, здравейте. Нека малко си усиля звука на лаптопа, че... Аз съм Транспорт Геймър. Както виждате, сега ще играем Xbox и Сентранс. Той играем на Xbox и Сентранс, по принцип. Да, винаги играем Xbox и Сентранс, почти. Ами да, защото си имаш геймпас четата. Точно така. И днес къде ще обикаляме линия 3. Това е станция... чакайте да видя на къде. Това е станция Swiss Road. Чакай, какво каза Транспорт има ли? Само линия 3. Не, мога да снимам и линия, но по-скоро линия 4. Видях конекто по 26. Може да я има. О, Боже. О, хора, май влак ми дерайлира. За първи път виждам конекто по 26. Хора, влака ми по линия 3 дерайлира, така че може би ще отием на линия 4. И този вой най-вече го лазя. Xbox ми заредило. Може би ще отидем да обиколим линия 8 само до... Но линия 4 да дойде, че... чак... Аз не говорих с Алек. Искам да се добавя. Ами не можеш, просто ще направих работа. Като няма да я казваш. Лично. Лично между нас. Да, стига до да се чуя. Стига и аз да не се чувам. То ако аз се чувам и ти ще се чуеш. Чакаш, чувам линия 4, бе. Сега само трябва да изчакам докато... А! То не ми лаги! И на мене ли ми лаги тука на Ангулан? Нека ви не колко... Ой, Боже, панах! 8! О! 8, 17, 15, 12, 11! 20! Я за себе... Ами лаптопът ти е бавен. Ето той по принцип сега е на друго място. Хайде. Ох, ще се видим когато нещо дойде тук, че... Седих се, можем да обиколим линия 6. Ето тук. Можем... Можем също така да обиколим линия 5, ако дойде. И разбира се, можем да... Обиколим ли е? Как ли ги гледа по-бързо не ще обиколим? Аз сега и така ще гледам. Ето. Боже, ах. Добре, може би ще се качим на линия 5. Тя сега идва. Ето е много интересна.
Între? Azi e. Ali? Ce-a trebuit în sus, tu mi-a scădut pe linia 3, activă? Of. Oh. Mă că să se nimic? Of. Mi se ce mă că... Oh, trebuie mă dată. Nu știu spina ta. Alo? Alo, drastu. Că da, obicălă mea linia 5. Vezi ne oagă pe un cuvânt, imam 12 FPS. 16, 14, 15, 20! Încercați mai zină de 70 FPS. 100? Mai zină de 100 FPS, ciubec. 100 FPS! Moia! Ne, mai sunt 22 FPS. Of, prea gata. Ei, veci ne oaglam tolcuva. Ați fac și ce oaglă. Nu tot până, nu tot mogu. Nu veci ne oaglă. Ei, e infinit FPS. Ha, și snaise. Oprim. Ha, mai tu trebuie mai. Bani se. Но като цяло, само да кажа на видеото, линия 5 е доста интересна и влаковете също много ме кепат. Нека си затворя по FPS. Защото от него май ни лаги. Ще видя да се премести някъде. Не тук, ами ето тук. Сега трябва да изчакам никога да ми зареди. Още една станция има до... До Садула, Silver Line. Малко лагия. Я да видя как съм с FPS. Зелен 18. Влакът малко лагва, но аз не лагия. Супер! О, what? Правиш ли това? Е, къде готина на станция? Добре, сега ще отида на някаква друга линия. Линия едно е влизала по земята? Не знаех. Следваща линия. Линия едно. Я обаче тук май трябва да следна, защото... Опет. Ако видях за съобщението. Абе, чакай не малко бе. Сега обаче отново ще отида на това място, където влака ми интерериера, за да направя една снимка, като например снимка на интрото. По земята, който не го знаех. Хора, виж линия 9. Тя ходим да летиш, то. Да, тук е линия 9. А това е последната линия, която ще обиколим. И ще ви покажа следващите две станции, на които линия 6 минава и разбира се, транспортираме за земя. Който има дори влакове, които сигурно са били на тесове тук. В момента е 15.47. И тук е Main Station, където по принцип обръща линия 3.
me kiknuo, kodėl tu žmonės šito nekiknuo? Au. Svarbu. Boži, kam skapam laptop imaš? O, bet kitai ne. E, eto, tolko hora, e transportnia muzei. E, tuk e linia 1. Hajde ni pomoga da si do transportnia muzei, tuk se mi pokaže samija muzei. Ето тук са влакчетата. Този влак е бил сигурно по линия 3, ако не се лъжа. Ето тук е линия 3, стария влак, който също е готин отвътре. Ето тук е зеления влак по линия 4, който е. Тук този по линия 2. Ето този, който по принцип е червен, се движи по линия 6. Където сега се отслужва от едни релажи влакове. Ето. Имат 4 FPS. Този влак се е движил до... до 21 юли 2019 година, може би когато се върнах от обеда през 2019 и потох на един Boeing 737-300 или на 22-ли. Абе, на един от двете дати е пуснал на 7 юли 2019. Похоже, че са го запазили, тук това е стар влак на линия 1. Този стел, че са се движи по линия 7. Този май е за линия 9, ако не се лъжа. Да, пише не за да се движи. А този влак... А, чакайте. А, че трудно тук от телефона. Че ти е да карам... Линия 3! Също... Този влак също е бил на линия 3. Да. Чувате ли как Трансбург има да кара трамвай? Значи ако му кажа истинското име, просто ще го мютна. И да. Споко, аз ще обработя видеото и без това. Да, това беше от мен и Трансбург Геймър, който обаче не е в сервера. Показвам ви интересните неща на линия на Англа на Automatic Subway и това беше мен. Чао! Ха, и на три се оправи. Къде бе? Каквото?